за да искаш да отидеш там, на върха, където е истината. Първо, има много стъпала. Дори тези стъпала могат да бъдат хиляди. И сега ще кажа как. Първото стъпало може да е болка, а ти трябва да преработиш какво означава болка. Защо идва тази болка? Кой я праща? Откъде идва? Каква е причината? Ти трябва да видиш всички страни на тази болка, за да отидеш на следващото стъпало. За да отидеш на следващото, хоп, там идва друго, там идва страх. И ти трябва да започнеш да работиш с този страх. На следващото идва смърт. Примерно. И ти трябва да видиш какво означава думата смърт. Какво ще даде, какво ти дава, на какво те учи. И как виждаш тази смърт. И откъде се учиш на смъртта. Разбирате ли? Защото смърт не е буквално смърт. Не е буквално да умреш. А да се влюбиш в силата смърт. Да видиш всички страни на смъртта. И тогава отиваш на следващото стъпало. А следващото стъпало може да е ограничение. Но те са хиляди. А знаеш ли колко много стъпала има, докато се отиде догоре, до върха? А ти трябва да изтриваш толкова много. Не само да изтриваш, но и да заменяш. Защото ако изтриш, не говоря да се върнеш, а да има нещо, което е запазено отзад от този страх. Опита, да речем, на страхът. Разбираш ли колко много трябва да се учи човек, докато стигне до целта си? А те са много. Те са хиляди. И когато стигнеш до някъде, може да дойде нещо друго. Може да се появи спомените от дълбокото аз, където трябва да се спомниш за себе си. Но за да се спомниш за себе си, трябва да узнаеш ограниченията. Да знаеш какво ограничава. Да знаеш какво е поставено там, за да достигнеш до там. Да знаеш как да свалиш това. Разбирате ли колко много неща има да се учат? Няма нищо лесно. И всичко идва, за да има история някаква. За да можеш да се изчистваш от тази история. Защото по-другому не може да бъде.